Признавам си, аз много харесвам Райан Холидей. Той е, може би, един от най-популярните съвременни стоици. Поглеждайки го, ще си кажете как един толкова млад човек всъщност може да ни говори, да ни получава, да ни дава съвети и всякакви други такива неща. Както самия той казва, той няма никакво право. Но въпреки това го четем. Егото е нездравословната вяра в собствената ти значимост. За това его ми се искаме да поговорим. Райан Холидей по много интересен начин обяснява как в историята на човечеството, когато е трябвало да придобиеш умения в дадено нещо, ти си влизал в чиракуващи фази. Защото егото ти казва: я го знам, това бе. Умението да учиш и да обучаваш другите, да менторстваш и да развиваш е всъщност един от най-големите тестове на егото. В математиката думичката проблем се нарича задача. Обърнете внимание на тази книга, защото егото е врагът.